Здравейте, приятели! Вярвам, че празничното настроение вече е обзело всички ви и се наслаждавате на последните седмици от годината. Надявам се, че под всяка елха и на тази Коледа ще наднича орел, а на трапезата ви ще има изобилие от алоe напитки за празника. А на онези от вас, които все още са в трескаво търсене на подходящ подарък за близки и приятели, бих искал да подскажа, че имате под ръка най-добрият помощник – каталога с продуктите на Forever. Няма да ви давам съвети за кого, какво да изберете, но ще ви уверя, че с Forever ще направите истински значим подарък на всеки. Не се колебайте и започнете да планирате коледните си подаръци още от сега. Този месец често чувам за последно и ще ви кажа честно, това ми създава усещане за край нещо неизбежно. А всъщност е просто краят на годината. Искаме си да не си създаваме такава настройка, а най-много ми се иска да не приключваме с всичко просто защото е декември. Какво ще кажете да си създадем традиция да започваме нещо в този период? Нека го свържем с Forever. Да спонсорираме първия сътрудник в групата си, да направим за пръв път 4 бонусни точки просто е така, защото е декември, или пък този месец да започнем да говорим с 10 души за продуктите и бизнеса и да продължим да го правим и занапред. Вярвам, че може да измислите доста интересни неща, които да започнете точно сега. Ще се радвам да разбера какво ви е донесло това. А сега, не за последно, ще аплодираме собствениците на Forever Business, които през октомври и ноември постигнаха ново ниво в маркетингова план на компанията ни или се квалифицираха в някои от програмите ни за стимулиране. Първите заслужили, които ще аплодираме днес, са всички собственици на Forever Business, които постигнаха ниво супервайзор. И това са Ваня Парашкевова от Плевен, Веселина Велкова от Плевен, Габриела Ганчева от София, Георги Петров от Варна, Дафинка Аполонова от Варна, Диана Тонева от Плевен, Ирена Аврамова от село Росен, Мерлина Александрова от София, Михаела Матева от село Бъдеще, Наталия Михайлова от Плевен, Нетка Батюва от София, Петя Димитрова от София, Русица Танева от София, Симеон Илиев от Пловдив, Стиляна Петкова от Бургас, Стоян Стоянов от Плевен и Цветанка Тодорова от София. Пожелаваме им още по-големи постижения и успехи в бизнеса с компанията. 75 бонусни точки, реализирани в рамките на 2 последователни календарни месеца, това е начинът да се постигне следващото ниво в маркетинговия план на компанията – асистент менеджер. Днес имам честта и удоволствието да поздравя с това сериозно постижение Йоанна Йорданова от Плевен, със спонсор Елена Михайлова. Поздравления, Йоанна! Йоанна всъщност става част от семейството на Forever през 2012 година. И през всичките изминали 11 години тя почти всеки месец има бонусни точки, лични или групови. На пръстите на ръката се броят месеците без никаква дейност при нея. Ще го кажа за пореден път, с Forever не успяват само онези, които се отказват. Браво, Йоанна! Убеден съм, че на януарския ден на успеха ще ви поздравя на сцената за ниво менеджер. А точно това ниво ще открие пред вас пълния потенциал на бизнеса с Forever. Ще може да участвате в всички допълнителни програми за стимулиране. Ще имате възможност да се квалифицирате за глобалното рали на компанията, програма Chairman's Bonus и Менеджер Орел и да преживеете незабравими мигове на срещите и обученията, които Forever организира специално за всички квалификанти на екзотично място някъде по света.
До година приветстваме всички участници в Глобално рали 2024 в колоритната Индия. Как ви се струва? Сега е най-подходящия момент да поздравя и Милен и Галина Царевски за повторната им, всъщност за поредната им квалификация в програмата Forever to Drive. Те се реквалифицираха на първо ниво и в следващите 36 месеца ще получават допълнителна премия от 400 евро на месец. Поздравления, Милен и Галя! Време е да аплодираме новите членове на клуб 4 бонусни точки. На първо ниво през предходните 2 месеца се квалифицираха Георги Петров, Деница Генова, Емилия Белева, Ирена Аврамова, Йорданка Рангелова, Камелия Георгиева, Лора Петкова, Наталия Михайлова, Петя Димитрова, Русица Танева, Симеон Илиев и Цветанка Тодорова. Второ ниво с 6 последователни месеца активност имам удоволствие да поздравя Габриела Гънатова и Юлка Йорданова. А на трето ниво с 12 последователни месеца активност, 4 бонусни точки, имаме 4 нови квалификанти и те са Анна Янева, Биляна Милева, Северин Топалов и Славена Костадинова. Пред месец октомври в престижния клуб 100 златни с впечатляващите 100 поредни месеца активност 4 бонусни точки се включи и Величка Иванова от Варна. Поздравления за всички! Вижте как се подредиха местата и в обичайните класации за месеца. Топ 10 по общ групов обем, топ 10 по неменеджерски бонусни точки и спонсори на месеца. Започваме с топ 10 по общ групов обем. На 10-то място Цветанка Тодорова. 9-то място е за Миглена Аврамова. 8-то Диана и Иван Стойкови. На 7-то място е Йорданка Танева. 6-та позиция е за Елена Михайлова. На 5-та се нареди Цветанка Кирякова. 4-ти са Златка и Златко Горанови. 3-то място по общ групов обем е за Петя Димитрова. 2-то за Васил Парушев. И на първо място за месец ноември е Димитър Механжийски. Ето как изглежда класацията и по неменеджерски бонусни точки. На 10-то място е Биляна Казакова-Угринска. 9-ти са Диана и Иван Стойкови. На 8-то място се нареди Елена Бресничка. 7-то е за Цветанка Тодорова. На 6-та позиция Йорданка Танева. 5-та е за Васил Парушев. 4-то място заемат Златка и Златко Горанови. На 3-то е Петя Димитрова. 2-то място си заслужи Елена Михайлова, а 1-то и през ноември е за Цветанка Кирякова. Поздравления! А ето и кои от вас влязоха в класацията спонсор на месеца. На 3-то място с 2 лично спонсорирани асистент-супервайзори през октомври и ноември се наредиха Антония Димитрова, Александра Латинова, Анета Пенчева, Виолина Минковска, Ваня Савова, Георги Петров, Дафинка Аполонова, Ирена и Петър Спасови, Йорданка Рангелова, Йорданка Танева, Майя Димитрова, Миглена Аврамова, Моника Мангърова. На второ място с 3 ново лично спонсорирани асистент-супервайзори са съответно Тонка Дянкова и Русица Танева. А първата позиция с 4 нови сътрудници на ниво асистент-супервайзор е за Цветанка Тодорова. Поздравления за всички тях!
Бих искал да поздравя специално и всичките 16 асистент-супервайзори, които през последните 2 месеца бяха активни с 4 бонусни точки и да ги уверя, че са поели в много правилна посока, защото това е начинът да поставят стабилна основа за устойчив успех и развитие с компанията. Не, това не са последните признания, които ще направя днес. През миналите 3 месеца 7 собственици на Forever Business се потрудиха наистина много усърдно и си спечелиха участие в голямото европейско събитие, наречено "Отскочи до Лондон", което ще се проведе в началото на февруари в космополитната английска столица. Всеки от тях трябваше да бъде активен с 4 бонус точки през 3 месеца – септември, октомври и ноември, да реализира поне 45 бонусни точки нов бизнес в рамките на квалификационния период и да спонсорира лично поне 2 нови асистент-супервайзори. Нашите поздравления са за Антония Димитрова, Елена Михайлова, Иглика Величкова, Йорданка Танева, Миглена Аврамова, Цветанка Кирякова и Цветанка Тодорова. Те ще имат възможността да участват в европейското събитие на Forever в Лондон, заедно с един техен гост. Ще се включат в специално обучение и Ден на успеха на Forever Великобритания и ще се забавляват по-форевърски на специално ексклузивно парти за всички квалификанти. Заслужава си, нали? На финала искам лично да ви благодаря за усилията и ангажимента на всички ви към Forever. Всеки един от вас е значима част от голямото ни семейство и има съществен принос за успеха на компанията. Вярвам, че годината ви е била изпълнена и с предизвикателства и с много успехи. И докато се потапяме в духа на празниците, нека ви припомня, че освен радост на семейство, близки и приятели, е много важно да подарите грижа и внимание и на себе си. Всъщност, нашето лично благополучие е в основата на всичко, което правим, а грижата за себе си ни позволява да служим още по-добре и на другите. Сега ще си позволя да предложа няколко лични съвета как да дадете приоритет на грижата за себе си през коледния сезон. На първо място подхранвайте тялото си. Всеки ден отделите по малко време, за да се насладите на истинска храна и качествени добавки. Лесно е да се увлечем в празненствата, но добре подхраненото тяло е ключът към радостният и изпълнен с енергия празник. Почивки и презареждане е втория съвет, който бих ви дал. В суматохата не забравяйте да отделите време за почивка. Независимо дали става въпрос за добър сън или кратка почивка през деня, тялото и умът ви ще ви благодарят. Празниците са време и за активно общуване. Контактувайте с приятелите и семейството си. Дори да става въпрос и за виртуално събиране. Споделянето на радост и смях може да бъде най-доброто лекарство. Ценете времето с любимите си хора и най-важното – ценете себе си. Вие го заслужавате.